Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Тази седмица общественият транспорт в Германия беше прекъснат на много места заради мащабна национална стачка, организирана от синдикатите. Хиляди служители по летища, железници и други транспортни услуги напуснаха работните си места с искания за по-справедливи възнаграждения. Сега ще коментираме тази тема и други актуални. Луиза Славкова, политолог, основател и изпълнителен директор на фондация Софийска платформа. Добро утро! Здравейте, добро утро! Благодаря ви, че сте с нас. Медиите определиха тази стачка в Германия като най-голямата от десетилетие. Имаха ли успех стачните действия? Как протече диалогът между стачкуващи и управляващи? Съвсем правилна е новината, която сте чели и вие. Наистина, толкова мащабно организирани протести от различни синдикати не е имало в Германия най-вероятно от началото на 90-те години, в които съответно представители и на синдикати, които работят с летищен персонал, целият градски транспорт, железопътните линии. Всички тези синдикати заедно всъщност извикаха на един организиран протест в рамките на един ден, 27 март. Така, ясно е, че това изпраща един много силен сигнал към работодателите. Такът в момента преговори, разбира се, от двете страни. Преговорите са насочени към повишаване на тарифните заплати. За това става въпрос в основата. Както знаете, не само в Германия, но и в цяла Европа има повишаване на инфлацията по различни причини. Войната в Украина е една от тях, разбира се, но и закъснелите последствия от пандемията също. Така че с повишаваща се инфлация и на фона на разговор в Германия, в който има много силен недостиг на работна ръка, това е използване на добра възможност от страна на синдикатите да проведат такива преговори. До къде те ще стигнат, разбира се, аз не мога да кажа от сега, но опита ми показва в следенето на подобни протестни акции, че винаги някъде по средата се намира решение и едната и другата страна трябва да отстъпи. Това, разбира се, идва и на фона на протести в Франция, за които и вие съобщихте в новините си. И така, последните дни анализите, които чета в Германия, са, че в никакъв случай протестната култура в Германия още не е на нивата на Франция, но пък така гледа и взема пример от там и се говори както за едно Zeitenwende в цялото немско общество по отношение на военната им нагласа спрямо войната в Украина и изпращането въобще на военна помощ. По същия начин има и едно Zeitenwende по отношение на тяхната нагласа спрямо протести. Има много по-високо тока готовност за такива протестни акции, така че вероятно в следващите, ако не месеци, години, да виждаме повече такива протестни акции в Германия. Франция може и да е по-напред с протестната култура, обаче съвпадението между случващото се във Франция и Германия дава ли повече шансове на германските работници и служители точно в момента да си договорят по-високи възнаграждения? Да, не мисля, че е съвсем, по-скоро корелация, отколкото да е причинно-следствена връзка. Аз си мисля, че онова, което им дава повече възможност за надежда при преговорите, наистина е тези два допълнителни фактора. Едното е растящата инфлация. Естествено, всички сме с очакванията, че тази картина икономическа ще се промени в следващите 3 месеца и ще има спад на инфлацията. Но при недостига на толкова много работна ръка, на практика това е една от много силните карти в ръцете на преговарящите синдикати. Стачкуващите работници и служители, както вие казахте, настояват за по-високи заплати на фона на по-високата инфлация. Ако попитаме макроикономисти обаче, те ще кажат, че увеличението на заплатите в тази ситуация има опасност да доведе до нови инфлационни вълни и се обезмисля до някъде. Имаше ли подобни предупреждения в Германия? Има ли такъв дебат там? Да, абсолютно го има този дебат и той идва, разбира се, от страната на работодателите, защото пак се връщам на изречението. В крайна сметка този разговор е въпрос на намиране на баланс в някакъв момент. Очевидно, едната страна има силен аргумент, другата страна, че те, както казвате вие, макроекономическите данни. В крайна сметка ще трябва да се намери някъде по средата решението, както и преди се намирало. Просто когато... Как да кажа? Двете страни имат съвсем различна функция, разбира се, в структурирането на икономическата реалност. Функцията на
на синдикатите, да гледа дали така правата на, на работещите са спазени, дали те могат да се справят добре с инфлацията, дали могат да се справят добре с покачващите се цени. Разбира се, работодателите аргументират от другата страна и казват, държавата така или иначе направи вече много за немските граждани през тази зима, така че да нямат проблеми при изплащането на сметките за парно и така нататък. Имахме и щастието тази зима да не бъде толкова тежка. Но в крайна сметка, когато инфлацията изяжда средствата ти, в един момент това е така последната ти възможна карта, която можеш да изиграеш. Аз мисля, че синдикатите го правят именно защото имат много добро разбиране за тази ситуация. Някъде по средата ще бъде финално, най-вероятно. Едните ще направят компромис, другите ще направят компромис, но такъв трябва да има, защото вие много добре знаете като икономически водещ, че с покачества са инфлация, трябва да се покачват и доходите и обикновено, нали, крачката не е така ретроградна, не е, инфлацията пада, доходите падат, напротив, нали, с растяща инфлация доходите се качват и така се догонват едни други в танц с времето. За другия проблем, който казахте, че го има в Германия в момента, недостига на работна ръка. Как Германия се справя с това? Прилага ли някакви нови мерки и политики? Да, ендемичен въпрос е този, много сложен за немското общество, защото той има отражение върху всякакви сфери на човешкия живот, но и разбира се на публичния дискурс за това как приемаме различните, как приемаме онези, които не са от така европейски държави включително. Има най-различни политики, но така на голямо, в момента като че ли темата, демографската тема малко е изместена от останалите теми. Вие знаете, че в Германия имаше и последните дни и общо 30 часа преговори в рамките на светофарната коалиция. Темата демография малко е излязла от фокуса в момента, но аз си мисля, че тя страшно бързо ще се върне именно заради недостига на работна ръка. Преди няколко месеца започна разглеждане на предложение за бърза писта за предлагане на немско гражданство. От една страна на европейци в рамките на Европейския съюз, като да кажем българи и румънци. Така че в тази посока аз мисля, че ще видим много повече политики през следващите месеци и години, именно заради това, защото Германия има невероятен недостиг на работна ръка и то има отражение към как се структурира пенсионния фонд, увеличаване на пенсионната възраст и всякакви такива социални политики. По другата гореща тема, трите партии в управляващата коалиция на Германия разрешиха главните конфликтни въпроси и могат да се очакват добри резултати. Това каза късно снощи германският канцлер Олаф Шолц. Стабилна ли е коалицията вече? Аз бих казала така и малко с намигане към българския контекст. Мисля си, че е доста по-стабилна, отколкото която и да е коалиция, която сме се пробвали да направим в изминалите месеци. Дано така да се получи малко за бъдещето от тяхната сегашна коалиция. Тя е стабилна до толкова, доколкото може да бъде една прагматична коалиция. Тази коалиция не е основана на споделени ценности, бих казала, защото идеологическия така трап в Германия е много по-ясно изразен по партийни линии. Казвам го така, защото в случая на сегашните преговори и така на този конфликт, много ясно стана каква е разликата между подхода към политики на зелените и на либералите. Не, че това не беше така ясно и предварително, но в така почти година след началото на коалиционното правителство там, стана ясно, че подхода на зелените институционален, с така желание държавата да налага правила и да решава по отношение на климатичните промени, да налага ограничения, така че нали, да може Германия да спази всъщност своите цели за ограничаване на въглеродния диоксид. Докато от другата страна следят либералите, които казват, като либерална партия, гражданите знаят най-добре какво е добре за тях. Държавата не трябва да ги ограничава, тя трябва да създава условията, в които те да могат да живеят така свободен и икономически свободен живот и да носят отговорност за решенията си. Така че в този сблъсък по отношение на климатичните политики и най-вече по отношение на темата транспорт се случи
така и прескачането на искри между двете партии. Това тече от няколко месеца, но нали, имаше абсолютен пик, връх в миналата седмица, когато един от политиците в либералите си позволи да така публично да обиди министра на икономиката, който е от зелените. И така оттам нататък вече беше ясно, че трябва да има кризисен менеджмент и наистина такива дълги преговори в рамките на коалиционната на коалиционната комисия, мисля, че в Германия не е имало досега, дори и в предишните големи коалиционни правителства между социалисти и християн-демократи. Така че след 30 часа по-късно има наистина един документ, който е от почти 20 страници с резолюция, с резултати. За момента изглежда така, като нали, основните неща да са разрешени, т.е. има посока поне, има компромиси от двете страни направени. Въпросът тук нататък, нали, както се казва, в детайлите, как точно изглежда изпълнението на тези компромиси. Либералите държат много на така изграждането на допълнителни магистрали и пътища. Зелените държат, разбира се, да има разширяване на първо да има ограничаване на темпото по магистралите, за да има по-ниско отделяне на въглероден диоксид. Искат същевременно с това да се изграждат по-бързо влакови системи, така че да се насърчава пътуването с влак като нали, начин на зелен транспорт. Така че и тук сме малко като в предишния, нали, в предишната ни тема. Има разбирателство, има ги тези 16 страници резолюция. От тук нататък трябва коалицията да покаже, че на практика изпълнява мандата, с който тя е дошла. Защото може би и вие и зрителите ви си спомняте в края на ерата Меркел, списанието Economist така го отбеляза с една първа начална страница, на която седеше да какво идва след какъв хаос ни оставя Меркел. От гледна точка на това, че Меркел беше много реактивен канцлер и разбира се, тя нямаше не една криза, с която да се справя, но по-скоро беше фокусирана върху това да менажира различни кризи, както в Германия, така и разбира се, европейски и такива, в които Европа е включена, нали, участва световно като световна сила. Докато това правителство дойде с ясната заявка, че то ще бъде правителство на действията, правителство на реформите. Разбира се, и него така го прихванаха световни кризи, както си казахме и по-рано, последствия от пандемията, войната в Украина, разбира се, това голямо преместване на тежкия немски кораб от позиция, в която ние не изнасяме оръжие като държава за конфликт, до ние правим. Точно към темата за войната в Украина искам да ви насоча. Германското правителство планира значително увеличение на военната помощ за Украина. Би трябвало днес бюджетната комисия да гледа предложение за отпускане на 12 милиарда евро допълнителни средства, с което общата помощ за Украина ще стигне 15 милиарда евро. Какви дебати предизвиква обаче това в Германия? И единно ли е германското общество по този въпрос? Не единно, но хубавата новина е, че подкрепата за помощта за Украина и разбирането за това, че Русия е агресора, Украина е нападнатата държава, продължава да бъде така в превес към подкрепа за Украина. И това е всъщност ключовото в голяма държава като Германия, но и не само, разбира се. Политика се прави тогава, когато имаш обществена подкрепа. Разбира се, че и ролята така на политическото лидерство е то да я формира или да взема понякога смели решения, за които обществото не е готово, но в общество като немското, с история като тяхната, разбира се, така наречената от Zeitenwende или този преход в разбирането, че когато някой напада директно цялостно и разбиране за това какво означава суверенитет, демократично съществуване, либерална демокрация, свобода в рамките на Европа, тогава няма как ти да останеш безучастен и да кажеш, ами ние сме, нали, изпадаме в позиция на неутралитет и няма да подкрепим. Така че подкрепата продължава да е там, продължава да е висока, но и в немското общество, разбира се, се водят тези дебати. Там има много силна традиция на това антивоенно движение,
чието аргументи, за съжаление, в такава среда звучат много като аргументите на Путин, звучат и много като аргументите на българския президент, в които се казва не изпращаме военна подкрепа, защото по този начин удължаваме войната. Разбира се, този аргумент е много така нелогичен и грешен по много различни линии, но такъв сегмент в немското общество също има, който е на тази антивоенна позиция. Разговорите в Германия по отношение на войната в Украина са и много тясно свързани с собствените капацитети на немската отбранителна сила. Това, че тя далеч не е на нивата, на които е била, дори ако щете в началото на 90-те, тогава, разбира се, излизайки от съвсем различен контекст, края на студената война, но все пак много от мощите на Германия са сведени до минимум, така че темата реформи в отбранителния сектор в Германия е голяма тема, която се дебатира горещо вътрешно, и аз си мисля, че това е един дебат, който доста е закъсняла, знаейки, че Германия е такава голяма сила и в Европа, така че се води с или без желание и се правят крачки заради войната в Украина. Да погледнем на войната в Украина по-мащабно, по-геополитически. След посещението на китайския президент Си Цзинпин в Москва миналата седмица се появиха няколко статии в европейски медии, от които става ясно, че САЩ и Европейския съюз се опитват така да заформят един нов блок срещу Русия и Китай. Започва ли нова студена война според вас? Аз мисля, че съвсем различна е. Полюсите в никакъв случай не са само това за момента. Тоест, тази така мултиполярен е световния ред. И има, разбира се, наченки на така сдружаване в двата лагера. От една страна, това не са само САЩ и Европа, ами онова, което наричаме глобалния Запад, бих казала аз. Тук влизат и държави като Канада, разбира се, Австралия, Япония. И от другата страна, така освен Китай и Русия, има също други държави. Въпросът е, да, разбира се, кои други, кой от коя страна на тази констелация цялата би се подредил. Не мисля, че влизаме в така време на студеновоенни констелации. По-скоро, както беше казал един наш бивш президент, не знам дали цитата е негов, по-скоро сме във време на даже не сме и всъщност време на студен мир, щях да кажа, защото мир на практика няма заради войната в Украина. Китай трябва да бъде много внимателен, разбира се, т.е. държава трябва да бъде много внимателна, защото и икономически тя зависи не само от отношенията и връзките си с Русия, ами и от отношенията и връзките си с Щатите и с Европейския съюз. И си мисля, че Китай, въпреки заплахите спрямо Тайван, продължава да бъде доста по-така прагматично ръководена държава, отколкото Русия с лидер като Путин. Така че аз продължавам да имам, говорейки си, нали, за световен ред и за това, че международните отношения често се водят от теориите на реализма, продължавам да имам надежди, че този друг лагер, който се оформя срещу глобалния Запад, в някакъв момент би бил готов да се върне обратно на масата, на създаване на общи правила, по които да може тази международна система да работи в мирна среда, така че да няма война. И на финала има редица анализи в последните години за зависимостта на германската икономика от Китай. Прави ли нещо вече Германия и германския бизнес, за да намали тази зависимост и за да се подготви за многополюсния свят, както вие се изразихте? Много трудно, защото пак, нали, тук се връщаме, икономически интереси, реализъм срещу ценности. Този баланс много трудно се прави. Преди няколко месеца имаше така сериозен дебат по отношение на един инвестиционен проект в Хамбургското пристанище, който е китайски проект. Балансът трудно се намира. И, нали, аз се връщам обратно на така наратива за Германия като един тежък кораб,
Той наистина е много тежък. Немската държава е една много бюрократична държава и докато започне тя да прави промени, те обикновено за добро или за лошо траят много време. Мисля, че само така средносрочно времето ще ни покаже доколко са способни да ги правят, както в коалицията си по отношение на темите, по които се карат, така и по отношение на военния сектор, така и по отношение на отношенията им с Китай, но и ако щете с една Турция. Немската държава е силно обвързана с тях и според мен те първа в следващите години, спрямо това как подредим правилата на този световен ред, тя ще трябва да взема такива решения, които е вероятно да имат и икономически цени. Са започнати да имат такива решения икономически цени, тогава така, аргументите на разумните партии тежат по-малко спрямо аргументите на антисистемните или популистски партии. Така че трудна тема и единият плюс на немската публичното пространство е, че там има много високо застъпана култура на публичен дебат. Когато има някаква тема, тя се дискутира много обстойно публично, във всякакви формати, различни така говорители смятат за тяхна задача това да ги водят тези дебати, така че се мисли по темата Китай. Тепърва ще има да следим разговори в обществото на Германия, как то мести този тежък кораб спрямо Китай. Благодаря ви много за това включване. Луиза Славкова, политолог, основател и изпълнителен директор на фондация Софийска платформа.